Реинтродукция на белоглавия лешояд в Централен Балкан. Днес, заради своите запазени хабитати, голяма площ и висока степен на защита, Централен Балкан е една от най-подходящите територии за възстановяването на вида, а тенденцията към възраждане на екстензивното животновъдство в региона ни вдъхва допълнителна надежда за успешно завръщане на лешоядите. Дирекция Национален парк Централен Балкан и изградила площадка за подхранване и адаптационна волиера за едри грабливи птици в рамките на проект „Възстановяване и опазване на природни местообитания и видове в Национален парк Централен Балкан“. Основният целеви вид при изпълнение на дейността е именно белоглавият лешояд. През 19 и началото на 20 век числеността на белоглавия лешояд в България е била в порядъка на 2000-10 000 двойки. В този период видът гнезди по цялото протежение на Стара планина, включително и на територията на Националния парк и пред Балкана, с размах на крилете, достигащ до над 230 см и тегло от 8-9 кг. Белоглавият лешояд е една от най-едрите хищни птици в Европа. Видът е социален и обикновено гнезди в колонии, разположени по отвесни скали. За разлика от повечето хищни птици, той не ловува плячката си, а се храни единствено с мърша, като така предотвратява разпространението на опасни зарази и изпълнява екологичната роля на природен санитар. Днес европейската популация на белоглавия лешояд е разкъсана, а възстановяването на вида в България е решаващо за свързването на изолираните и отслабнали западни и източни популации. В България белоглавият лешояд е защитен от Закона за биологичното разнообразие и включен в Червената книга, а на международно ниво е защитен по Европейската директива за птиците, Бернската конвенция и други. Няколко белоглави лешояда са настанени във волиерата за едри грабливи птици в местност Шопов егрек, парков участък Тъжа. Поставени са им пластмасови и метални орнитологични пръстени, както и крилни марки. Белоглавите лешояди се настаняват във волиерата за 2 месеца с цел адаптация към конкретния район и привличане на скитащи лешояди с надеждата след освобождаването им да останат и гнездят в района на Националния парк. Тяхното място ще бъде заето от други лешояди. За ритмичното предоставяне на храна е осигурен фризер за съхраняване на месото. Монтирани са камери за мониторинг на птиците в съоръженията. Екип от експерти периодично посещават изградените съоръжения и извършват мониторинг чрез визуално наблюдение на района. В съседство на волиерата се намира площадка за подхранване на едри грабливи птици. На площадката се извършва периодично подхранване с продукти от кланици или животновъдни ферми и се регистрира наличието на мършоядни видове. Изградените съоръжения са регистрирани съгласно изискванията на Закона за ветеринарно-медицинската дейност.